Добро утро, добър ден и добър вечер, независимо откъде гледате човекоподобни хора, маймуни, шимпанзета, роботи, черви и всичко, що разбира български език. Днес ще ви науча как се умножават матрици, какво е транспониране на матрица и как да разберем дали една матрица може да се умножава с друга. Така, нека да започваме. Извинявам се, не се представих. Аз съм Георги от Костинброд. Започваме с първата матрица. Ще я направя лесна, за да можете да схванете. Така и втората матрица. Всяка матрица си има размер, който е от редове и колони. Винаги се изписва първо реда, ето както можете да видите. Ред върви на така. Първи ред, втори ред и колони. Първа колона, втора колона. Запомнете, и това е важно, с формулата, която ще ви покажа и сега, да запомните, че винаги първо е реда и след това е колоната. Винаги така се записва размера на матрицата. Ето тук имаме пак. Двете са в случая два реда по две колони. И сега, питате се как може да разберем дали матрицата може да се умножи. Ами, проста причина, не проста причина, ами просто взимате размера на едната матрица и я съпоставяте с другата. Аз това нещо го наричам огледалното правило. Защо? Защото ако тези две числа тук, това, което отговаря за колоните на първата и това, което отговаря за редовете на втората, ако те са равни, значи можем да ги умножим. После, като умножаваме матрица, ще разберете защо. И ще ви покажа. И съответно, ако можем, другото нещо, с което може да се подпомогнем, за да разберем какъв ще е размера на матрицата, която ще получим, за да не се бъркаме и още от началото да се начертаем, взимаме редовете от първата с колоните от втората. Само, че това нещо си прави тъшак с мен. Така. И то накратко се получава ето това нещо, ето тук. Ако има умножение, вземем това с това и това ще стане новата матрица. Така. Минаваме към нещо друго, което е транспонирането, преди да продължим с умножението, защото и транспонирането не е кой знае колко трудно. Така, какво означава транспониране? Транспониране на матрица означава нейните редове да станат колони и обратното. Така, започваме с една малка матрица отново. Единственото нещо, което реално трябва да запомните, е, че нещата се случват огледално. Тук на екрана ще остава някъде едно гифче и то ще ви обясни какво точно се случва. Но идеята е следната. Числата, които са в диагонала, никога не се мърдат. И де факто, да речем А, трябва да се транспонира, то тогава А ще е равно на. И нали, както ви казах, редовете стават колони, колоните стават редове. Така. Ето виждате. 1, 2, 3, 4. Просто стойностите се движат вече по колоните. Направил съм го с други числа, в смисъл с числа, които са поредни, за да го схванете. Абсолютно никакво значение какви числа се използват. Примерно, преспокойно може да направим една матрица с примерно, това е никое число. Минус 6, 0, 5, 2, 1, 7, 9, тук примерно 15 и 8, да речем, защото го няма. Така, и какво се случи, ако трябва да транспонираме? Ами, какво се случи? Ето, както ви казах, тези числа не се местят и единственото, което се случва е да си ги припишем, само че огледално. Което какво означава?
Първия ред го записвате в първата колона. Ето го. Минус 6, 0, 9. Втория ред го записвате в втората колона. 2, 5. Само секунда. Да, точно така. 2, 5, 15. И съответно вече третия ред, който е 1, 7, 8. Тук някаква да са... Няма какво да се обърка. Виждате как се случват нещата. По един същи начин са. Така че... Нали. Продължаваме вече към основното. Само да видя колко време разполагаме. С 5 минути. Как се случва всичко тук? За всеки ред, именно както е тук, ето го. Първи, втори ред. Това са трета и четвърта. Първа, втора колона. Така. Действието е ред с колона. Ред с колона. Или по-просто направено, ето така. Сега забележете какво се случва тук. Значи, тези числа тук ги умножаваме с тези тук и ги събираме. Тези числа тук ги умножаваме с тези тук и ги събираме. И след това на втория ред. Тези числа тук ги умножаваме с тези тук и се получава отговора тук. Тези числа тук с тези тук се получава отговора тук. И де факто това е абсолютно също за тия. За всеки ред се отговаря това. И ето можете да видите, нали, тук как е изобразено. Първи ред в червено с първа колона и се получава отговора тук. Първи ред с втора колона и се получава отговора тук. Нали? Елементарно е, не е сложно. Сега ще го направим с малко цветове. Да видите, че далеч не е това, което е. Така. Значи, първо имаме 3 умножено по минус 4. 3 минус 4, това е минус 12. След това имаме плюс 5, защото едно плюс... Да, нали. Няма нужда да обяснявам. И тук колко се получава? Минус 7. Добре, минус 7 да бъде. Така. Сега имаме следващото число, което е 3 по 3 с 5 по минус 5. Както какво ще стане? Тук се получи 9 с минус 25, което ще е 16. С минус ще отпред, разбира се. Ето. Пак го забравихме. Сега имаме 4 по минус 4 и минус 2 с 1. Значи 4 по 4 16, в случая минус 16 и имаме минус 2, което преспокойно се прави минус 18. Го записваме тук. И сега следващото число, което е 4 по 3 12 и минус 2 с минус 5, минус по минус плюс, това е 10. И става 22. И в случая имаме, нали, минус 7, минус 16, минус 18, 22. Така, ако случайно не ми вярвате, съответно, нали, ето, и всеки си има Google, отваря Google, Matrix, Multiplication, Calculator. Отваряте, ето го тук. И ето тук можете да видите, въвеждате си, нали, размерите. Както ви казах, първо са редовете, след това са колоните. И ето тук можете да видите, че просто няма как колоните на едната матрица да са по-малко от редовете на другата. Иначе няма как да се сметне. Няма как да се сметне една колона просто да си хвърчи там някъде, защото няма реално с какво да смятаме. И както казахме, 2 на 2. Тук си въвеждате самите матрици, които имаме. Извинявам се. Значи, те са
3, 5, 4 и минус 2. 3, 5, 4 и минус 2. 3, 5, 4, минус 2. И тук имаме минус 4, 3, 1, 5. Минус 4, 3, 1 и минус 5. И натискате Calculate. И както можете да видите, само да ги спустя тук, ето ги. Минус 7, минус 16, минус 18, 22. Така че сме го решили правилно. Не е чак толкова страшно, не е чак толкова притеснително. Имаме време точно за още една матрица, така че нека да направим една по-сложна, за да видите, че там е на абсолютно същия принцип, така че схваните ли малката, схващате и голямата. Няма от какво да се притеснявате. Даже ако ви се получи някаква изчанчена матрица, защото в повечето случаи, нали, висша, тая е различна от другата и така нататък. Да, ама вас някакво да ви притесня, защото реално, ако едната е по-голяма от другата, в повечето случаи и самия продукт ще е по-малък. Така че изчисленията пак са толкова, но няма да си блъскате главата толкова много. И така, тук няма да има минуси, за да може да го съберем, за да стане по-бързо. Извинявам се за грозното ми писане, нямам средно нито основно образование. Аре да не са еднакви числа. Тук ще 2, тук ще 4, тук ще 4 пак. 1, 2, 3, 2. Примерно. Така, и както ви казах, в случая аз съм мързелив гъс и просто си ги копирам. Нали? Имаме едната матрица с другата матрица. Малко, айде, не ме карай. Така. Майка ти стара. Скоро трябва да си смена софтуера, защото накрая да се окаже така, че трябва да си сменям пола. Извинявам се. Малко се да разсейвам, така няма проблем. Само, че това стана грозно. Така. Така. И така. И сега, тук вече може да се притеснявате, но абсолютно същия принцип, който е по диагонал. Това с това, това с това, това с това. Това с това, това с това, това с това и идва на този ред. И това е просто се обхожда всичко. Тези три числа тук, всяко се умножава с всяко и сбора им се въвежда в полето. Ето цък, така. Още един път. Ето го примерно с синьо. Сега ги взимаме тези. Това идва тук. Сега с зелено. Цък. Това идва тук. И това е. Сега да спрем да мацаме се едно сме в детската градина. И да почнем да решаваме. По най-бързия начин възможен. Имаме 1, 5, 5. Това 5, нали, къде може да иде. Плюс 6, плюс 20, което прави 31. Значи тук имаме 31. След това имаме 1 по 1, 1. Значи имаме 1, 3, 20, става 24. Сега, тук имаме 3 плюс. Ето го, нали, да ни кажете, че 1 по 3. 3, 3 по 2, 6. И имаме 10, защото е 5 по 2 и става, колко е това? 19. Вау! Сложно, нали? Изключително сложни изчисления. Там вече като има допълнителни знаци, просто внимаваме кое е минус с минус, кое е плюс, защото повечето ще идват от там объркането. 3 от 5. 15. Тая петица. 2 по 4, 8. 2 по 4, 8.
3 по 4, 12 става. 20 с 15, 35. На първа позиция, първото число от 6 от 49. След това имаме 3 с 1, 3. 3 с 4 с 1, 4. И 3 с така 12. И тук става колко? 6, 3. Тук става общо 19. Ето го, следващото число 19. И сега последното 3 по 3, 9. Плюс 4 по 2, 8. Плюс 3 по 2, 6. Което е равно на... Колко е това? Айде, сега кажете ми ви. С 1 става 5. Забивам. Извинявам се. 2, 14, значи 23. И от тук вече... Така, от тук вече мисля, че схванахте самата логика на решаване на задачите. Реших до половината, няма да ви губя повече времето. Сега ще напишем както одеве абсолютно същото. Ето, идваме така, само да го сгънем мъничко, да може да гледаме и числата. Някой ще ме научи ли да използвам компютър, мала? Ето, 3 на 3. Сега се почва 1, 3, 5, 3, 4, 3, 5, 2, 1. И сега идваме на горната матрица, която е 5, 1, 3, 2, 1, 2 и 4, 4, 2. Сума има тежката дума, нашата система 4, 4, 2. И както можете да видите, ето ги. 31, 24, 19, 35, 19, 23. Последните ни ги сметна 33, 11 и 21. Така. Реално това е всичко, което трябва да знаете. Надявам се, ако някой не е схванал, аз за всеки случай ще оставя всичките материали, които аз лично използвах в описанието, ако там иска по-обстойно да ги прегледа. Не са повече от 10 на 15 минутки събрано всичкото горе-долу, колкото е това. Така че, благодаря ви много, че гледахте. Бъдете добри хора. Помагайте на останалите. Не прекаляйте с алкохола, не използвайте наркотици, карайте внимателно. Какво още? Успех! Всичко най-хубаво. Аз бях Вихтошан от Пирдоп. Благодаря, че гледахте това клипче. И чао!